Здравейте и добре дошли във втората част на влога. В предишната част посетихме Полша, Литва и Латвия, а сега сме се запътили към Естония. Вече сме в Естония на път за Талин. Може да посетим този плаж, който мисля, че е доста популярен тук. Столицата на Естония. Първо мислех, че тук не ми допада, особено след Рига, защото в момент супер много ми хареса Рига. Но след всички тези малки, тесни, сладки улички, определено това място успя да ме спечели. Много е жалко, че места като Литва, Латвия и Естония звучат малко скучно и хората ги пренебрегват. Всъщност тези места са много красиви, въпреки че не са масови туристически дестинации. Има много какво да се види и да се разгледа и са места с история. След като закусихме и пихме кафе, вече мога да говоря. В момента сме на ферибота и отиваме към Хелзинки. Времето е отвратително, вали супер много и е студено. Между другото, отдолу имам още няколко блузи, нямам представа колко са. И се надявам, че там ще има от любимите ми заведения Joe and the Juice. Ето автоматър след мен. Има нещо в северните страни, което ме привлича и същевременно отблъсква. Макар и да е love-hate, определено имаме някаква връзка. Обичам да ходя на север, макар и времето 80% от случаите да е ужасно. Просто този климат много подхожда на тези места. Хелзинки е прекрасен град, като в него има малко скандинавско, малко руско и се е получил един по-различен, но определено красив град. Тук има дори по-добрия вариант от Joe and the Juice, Starbucks и всички останали заведения. Това е Espresso House! Препоръчвам ви Salted Caramel Latte. Нещата, които правим за Instagram Shot! На път се отбихме и през хълма на кръстовете, който се намира в близост до града Шаулай в Литва. Не се знае със сигурност историята и началото на поставането на тези кръстове, но се предполага, че е след въстанието на поляци и литовци срещу Руската империя. Днес всеки може да постави кръст там, ако желая, и в момента има над 200 000 кръстове и статуи. Че изглеждам потресаващо, но станахме доста рано, както всяка сутрин. Вчера след 14 часа път горе-долу стигнахме доста късно отново в Полша, този път в град Люблин. Сега ще се разходим супер набързо и тръгваме към Будапеща, защото имаме още 8 часа път. Полша има много малки и красиви градчета, за които не съм и подозирала. Много красива страна е и в нея живеят около 40 милиона души. Това, което ни очуди, е, че пътищата и в града, и извън него са много тесни и се пътува трудно. Постоянно виждахме произшествия по пътищата, защото има много трафик и явно шофьорите не се съобразяват много-много с тези условия. След
цял ден пътуване, вечерта най-накрая пристигнахме в Будапеща, набързо се настанихме в хотела и веднага излязохме да се поразходим, за да не губим повече никакво време и да мога да разгледам колкото се може повече от този красив град. Да повторя посещението си в Будапеща и да се кача на корабче по Дунав. Изглежда толкова романтично. За краткото време, което имахме, Мартин успя да ми покаже най-важните местенца в града и най-накрая успях да изпробвам традиционната за всички места, които посетихме, супа в питка. Нямаше да преживея, ако не я бях пробвала. Не знам доколко стана ясно, но след почти цял ден пътуване, най-накрая сме в Будапеща, разгледахме вече най-накрая, защото от години искам да посетя този град и все не стигам до тук, но вече и той е отметнат. Не знам доколко успях да заснема, защото вече и светлината не беше толкова добра, а и телефона ми правеше някакви проблеми и не можех да снимам много, но се надявам все пак да стават за нещо кадрите, които съм заснела. Надявам се, че сте се забавлявали с този влог. Ако е така, можете да го харесате. Ето тук можете да се абонирате за канала ми, а ето тук да гледате моето предишно видео. Това от мен за сега. Ще се видим съвсем скоро. Чао и целувки!